за всяка една майка, за всеки един родител. За това, че ние искаме държавата да ни помага. Било нали, то финансово, било на държава на общинско ниво. Искаме, когато една социално слаба майка, както казвам с моята съпруга, не може да се гледат, ето не да им го вземете, да го дадете на други хора, да им давате 7 пъти повече пари от социалните, нали? Защото все пак няма нищо по-добро от майчината любов и да расте с родителите си. Да, съгласен съм, ако средата е опасна, нали, когато родителът е пиян, да направи за детето си и ти не му даваш шанс, не му даваш помощ. За каква държава си говорим в случая, нали? Така че ние заставаме за общо човешки фактори, които трябва държавата да подпомогне ние да се грижим за децата си. Благодаря много. А защо се решихте да има? Защо? Защо да иска един човек да има дете? Защото това е начин, това, което при живота си той е придобил като знания, умения, да може да ги предаде на някого, да обърне внимание на... Да може да обърне внимание на нещо, което ще остане след него. Фактически това е смисъла според мен на живота. Знанията, които ти придобиеш за 20, 30 или 40 години от живота си, да можеш да ги предадеш на някой, който да те надскочи, да те надгради. Добре, в България или мислите да го отглеждате това? Ами за сега още не сме избягали, още не сме се замисляли да избягаме навънка. Борим се с зъби ногти тук, с нещата. Работим. Опитваме се по всяк начин да останем тук и да се борим с нещата на еднат, не знам дали на еднат или от родолюбие, или от някаква чест, не знам как да ви кажа. Аз лично бих желала да отгледам детето си в България, защото съм българка, защото съм националист, обичам държавата си, историята си. И е напълно нормално всеки един човек от всяка националност да иска детето му да живее в родната му страна, дали така? Отделен е факта вече дали държавата ще се позамисли и органите да предоставят някакви условия и да спрят най-сетне, да ни демотивират и всячески да ни провокират да избягаме и да излезем от границите. Значи аз предлагам на вас, журналисти, да направите едно проучване как седят нещата, т.е. Когато станете, аз предполагам, че повечето от вас са майки, как се оценява това дали да получаваш майчинство? Как го оценяват за това дали си социално слаб или не? Просто вижте критериите, сами си направите изводите, че няма логика в нещата. Добре. Аз работя, да. Имам висше образование. Един работен ден получава помощите, да. Които тя получава. Една... Няма да се изразявам пак. Каква? Отива, ражда няколко деца, взима дърва, взимат там торка им се намалява с някакви проценти или нещо. Водата не се плащат, мизерия по блоковите, по детските площадки, стогушени, щупени, няма къде да играят децата. Да не говорим за крайния квартал, който е голям Болгран, там е ужас. Там просто няма къде да се заведа децата, аз трябва да ходя пеша до центъра, за да има моите деца къде да ги пусна да играят, без да има циганета, които да бъркат в кошовете и след това да идва да ми целува детето. И аз защо да го настоявам това дете срещу другите деца? Едно такова удоволствие струва 3 лева за 5 минути има няма, но то с едно не са... Не става. Да, не става. За той не си дива трет. Да. С монетки слагаш. Да. Аз за тук.
И тези колички, да, деца на всяка рите. Полевче, полевче. Сега в градската градна са сложили. Горе на киошковите също има такива работи. В студентски парк също има такива работи. Във всеки един парк. То нищо на толкова пас на града. Във всеки един парк, който го има, те са...